До сега спорихме с моя клиентка за тези обувки, белите пролетни обувки. Аз ги водя за широки крака, но тя ми каза, че... т.е. тя се усъмни във факта, че са за широки крака и затова правя това видео, за да обясня защо съм сигурна в предположението си, че са за широки крака. Първо, има много отзиви от вас, но второ, защото вижте сега, тук кожата е много мека. При мека кожа, когато кракът е широк, кожата моментално взима неговата форма, разтяга се и вижте сега, тук има ластици. Не знам дали се вижда добре, нарочно го напъвам. Вижте колко много се разпъва тук. Значи, първо лесно влиза крака, защото има ластици. Второ, кожата е много мека и от тук идва широчината, която дава. Иначе обувките са с номера от 37 до 42, цената им е 35 лева, а за